И танталан, лахум. И да взема пържолки. Така. Да, вижте колко много съм се развил и то само от тези неща от древените гледица. Дъма, голд, айрон. Много неща просто. Не знам какво ги правя. Значи тук е чест рума, който съм направил аз. Много обичам да направя чест рум от земята. И да знаете, той не е под земята, ето. Това е къщата на един фъгъл. Аз пък къщата е стаята на един френц. Тук още стаята на още един френц. И втори етаж. Значи, вижте коя килимче съм се направил. Тук награди от PvP. Enchant Room за 30 лева. Ето. Има мече. Наименува и Enchanted. Значи, тук стави. Отново чествам, обаче не съм го правил аз.